Здравейте! Това е моето видео за екскурзията ни до Велико Търново, един от най-старите и красиви градове в България. Ще ви покажа няколко от най-интересните места, които посетихме. Първата ни спирка беше крепостта Царевец. Това е мястото, където някога са живели българските царе по време на Второто българско царство. Разходката вътре беше много интересна. Видяхме крепостните стени, кулите и дори мястото, където е бил царският дворец. Гледките отгоре към целия град са уникални и определено това беше най-впечатляващото място за мен. След това се разходихме по Самоводската чаршия. Това е старинна улица, на която и до днес има работилници за занаяти, грънчари, ножари, дърворезбари и хлебари. Атмосферата е много приятна, всичко е в стар възрожденски стил. Тук можеш да видиш как хората са работили преди 100 години и да си купиш ръчно направени сувенири. Следващото място беше музеят Възраждане и учредително събрание. В този музей се намира залата, в която през 1879 година е приета Търновската конституция, първата българска конституция. Там са запазени бюрата, столовете и документите от онова време. Изключително интересно е да видиш къде е започнало модерното българско държавно управление. След обиколката спряхме в ресторант с невероятна гледка към реката Янтра и Стария град. Беше много приятно да седнеш и да починеш, докато гледаш цялата панорама на Велико Търново. Градът изглежда още по-красив от високо. От цялата екскурзия най-много ме впечатли крепостта Царевец. Историята, гледките и атмосферата са уникални. Велико Търново е град, който наистина си заслужава да се види. Благодаря ви за вниманието.